Тук за снимки да ми дадат и трябва да намерят някъде в общината. Ако искаме това нещо, тя ми вика ще търси. Иска да ми изкара първо какво да направим. Аз имам снимка. Аз знам един скулптор, де мога да направим, а само от камък. Един аз Ренато. От Санадиново. Аз имам снимка в моя... Проблема е, че не знаем какво искаме да направим, защото няма... Не бе, слушайте ме двамата. Аз имам снимка в моя личен телефон. Съм си го снимал, когато беше актуален. Съм дошъл и съм си го снимал на Любен Дочев. Имаш го и с... Ти тя добре, че го имаш. Аз го имам и аз някъде, ама... Обикновен такъв смотан телефон. Такъв телефон. Дали мога ти да се направи да се извади? Карта памет имам, къде съм си снимал... Що тогава, когато го откраднах, имаше ли телефони, бе? Имаш как. Аз го имам. Аз го имам сниман на лента от някъде. То нямаше цифрови апарати. Имаш. Ти беше много давна. Имам го, имам. На тоя Ренато прави надгробни плочки. Да. Имам го. А скулптор такъв да го направи това в Търново, знам то, дето е правил паметни стипле, най-добрия. Не, ще го направим от материал, който няма се краде вече. Ако се направи това на 3D, ма то такъв голям принтер, не знам къде може да се намери, но примерно ако го откраднат, може да направиш други същия. И то някой от пластмаса ще бъде, няма да има и 1000 лева да струва. Не, бе, искам да е от цемент, гипс, от нещо, което няма да се краде, разбираш. Не, правим такова, където е цели. То като се направи една матрица, може да се прави от гипс, колко ти искаш. Не, от гипс не мога да направиш, мисля. От гипс ще направиш калъпа. И те правят едни силиконови калъпи. Той ме вози един скулптор от Ловеч. В Ловеч има добър скулптор. Калъпа ще е силикон, ще ти трябва повече, нали? Да, ако ще правиш повече копия. Да. Ама иначе ти не мога да го отрежеш. Добре, от какъв материал го направи, нали? Защото гипс няма интерес никога от него. Дърво? Не, то трябва да се сложат камери там, като се направи. Дърво не. И от кого го направи? То от дърво ще е много по-скъпо да се направи. Да, ще го направя без първо дърво. Имам приятел, където ще го направи. Кара в Белене мой човек, където прави всяки видове щуропи. От дърво ще е по-ясно. Айди, често така. Ба те какви работи правят от кашони ги, не, такова, не. И ги боядисват с яхтени бои и край, няма вода, няма нищо. Няма мърдане. Долго и се кара както трябва. И няма да, интерес, няма да има интерес на никой. Трябва да от някакъв материал да не го взимаме. Не, скоро бях в... От София. Като видеш... Последният тунел след отбивката за Правенската и мощният тунел. След това има два шела от двете страни. Излизаме в един шел и излизаш от него през... Има дупка в оградата и минаваш един черен път и отиваш в някакъв скулптор, който е някакъв скулптор, да взех такъв. Има си къща, която е правил той от... Всичко ще е отворено, напиши там колко ти е вода, ако ще ти платиш, има катничка, няма никой. Сега го чувам. Една поляна, това, на посока, с която се окусява, като беше сам. След който има, има страшно много скулптори. След който не е? Последният тунел. На Витиня. Е, Чемишка. Не, е, Чемишка от по-първите. След като минеш Правец, имаш още един тунел. След този тунел вървиш още. И имаш един момент... На Бела нещо има ли? Няма ли нещо? Слидаш така надолу... А, той има една къща там, бяла ли? Е, където има един параклит, се вижда. Да. И тете бе някъде се вижда в далечината. А, значи преди и, тете бе. И след това шела. Влизаш в единия шел и през шела влизаш. Първи или втори? Е, те са от двете страни, просто влизаш това, което е от твоята страна. Чакай бе, ние имам ли са във Фейсбука да ми го пуснеш това, да го имам. Аз не го знам. Да го направим като локация. Един приятел ме заведе там. Влизаш шела и после продължаваш. Той прави някакви скулптори от някакъв материал, който е цяло мрежа за изолация и ПВЦ някакво са отбивки. Обаче прави ни много е добър. Прави различни скулптори, някои са по-абстрактни, някои са едни овце, примерно, овца си представи до... до долния кат на прозореца. И ги е имплементирал. Има там едно като плато и там ги е имала някаква експозиция, както ги бях бил сложил в платото. Едни мъгли са снимани и
едно тия животни плуват на два тунела, пък и те много са яки. Това е някакво супер шато. Значи от така мрежа епоксидна смола съм правил нещо подобно от такива, ако съм пробвал. Това много ми е драго ви да видим някоя димка да падна. Те правят едни конци, ма и мрежата става. Тя е стъкло такова, фибро стъкло. Какъв този сбор всички избяга. Само че е това са... Не паси яко. Животните. А това си представи... А, ето човек мога да свърши работа. Огромно пространство, гледай какво е, са с... различни скулптури. Ааа, трябва да идем там. Е, тия отцет си ги представи, те са на едни на метални шишове, са отдолу и си ги представи, ама те са огромни, и си ги представи в блатото и сега плуват в водата отгоре. Този човек и... мога да свърши работа. Отделно, е това е къщата. Когато съм в къща, всичко е дървено. Мивката, банята, ваната, всичко е дървено. И всичко функционира, предполагам, че може да се наемет, но всичко е отворено. Ти си видим, че си влизаш вътре. Намерих някаква вратовръзка там, на закачалка. Няма никой, ние си влизаме и си се разхождаме. Тук е чета, днес ще разберете и какво чета. Сборник стъпоти. Е книгата, даже бях я снимал. Запорник? Сборник. Сборник стъпоти. Да. И даже трябва да направя ясно. Тук има видео как си чета на глас, но това няма нужда да ви го пускам. Ето го. Сборник стъпоти, Мирослав Михайлов, Иван, но мисля, че не това е скулптура. Я тук, Иван, какво пише тук долу? Мирослав. Иван Спасов ли какво пише? Къде тук, Спасов, тук, тук. Слав. Не, Миро, Слав. А, Миро, Слав. Той каза, но написал. Мисля, че не това е скулптура. То е вероятно някакъв друг там от гилдията. Дай, после минаваме на кърбухо и на катерене. Сбора, гледай какво става. Той няма 12 часа, всичко се разбяга. Той има ли 12 часа?